Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Днес ще ви покажа една нова придобивка, с която жената ме зарадва по случай рождения ми ден, който е следващия месец. Но така направихме един апгрейд на нещо и сега ще ви покажа с какво ме зарадва и какво взехме току-що от магазина, в фирмения магазин, който се намира в град Пловдив. Ето за какво става въпрос. Това е Apollon Sprint с рамка XL, 29-инчови колелета. И тук само си прихвърлих стойката от моето ветеранче. В магазина ги помолих да ми монтират стойка за бидончето, но бидонче не използвам, а бутилче си от минерална водичка. И една степенка ми сложих тук. Ето, тя също е на Sprint. И сега ще ви покажа и ще ви кажа с какви компоненти е оборудван този велосипед. И най-накрая ще ви кажа и колко парички ми излезе. И така, започваме с предната амортисьорна вилка. Тя е на RockShox Judy 100 мм. Тук имаме заключващ механизъм, а тук за натоварването. Ето виждате. Какво ми хареса в тази вилка? Тя не е толкова висок клас, но все пак е доста по-добра от тази, която имам на старото си MTB. Хареса ми това, че тук отгоре не стърчат кабели, а заключването се осъществява посредством ето тази врътчица. Продължаваме с трансмисията. Задният дералиор е на Shimano Alivio 9-скоростна трансмисия. Отзад 9-скоростна касета с командите са също на Shimano ST F505. Венец касетата, зъбните придавки е на Shimano CS HG200 с диапазон от 11 до 36. Предният дерайлер е на Shimano Altus FD-M2000, като курбилите са ProWheel Solo 951 TT с 170 мм дължина на рамото и съответно с плочи 40 на 30 на 22. Предната спирачка е на Shimano BL-MT200 с 180 мм диск и следователно хидравлична спирачка, виждате тук на командата. Задната спирачка също е на Shimano, отново хидравлична, BL-MT200 с 160 мм диск. Трансмисията се задвижва от верига KMC X9 116L. Някой сигурно ще каже, че тази касета, че тази трансмисия, която е 3 по 9, е остаряла и в момента навлизат тези, които са с едно по нещо. Но реално аз не ги харесвам тези, които са с една плоча отпред, защото някакси ми струва, че те ограничават само да караш планинско. Аз не карам толкова планинско, а използвам велосипеда предимно по по-равни участъци, черно
и такива по-леки градски и междуградски терени. Стигнахме и до седалката. Велосипедът е оборудван с седалка на Басано и педали на Xerama SP2662. Не знам дали е добре подходящо да сме на моите педали, но сега ще го покарам с тези педали, да видя дали ще са ми удобни. И ако нещо не е както трябва, винаги мога да си прехвърля моите на Стамп, които закупих за старият ми велосипед. Гумите на велосипеда са Schwalbe с размери, както следва и предна и задна, 29 по 2.25. Гума Schwalbe SmartSam K-Guard. Предната и задната капа са Mach 1 MC40E BLK VH 6.5 Pro Max, като са и двете са с Quick Release. Ето ще ви покажа тази, както ето и тази. Кормилото е 720 мм с палцови команди и хидравличните спирачки вече ги споменахме. Като единственото, което ни харесвам по това кормило, са тези гриповите. Някакси ми са неудобни и малко простеят на този велосипед, затова ще вземе нови. Велосипедът е оборудван с алуминиева рамка, както и със средно движение на Shimano. Тук ще видите. Ето ги каплите, не знам тук дали ще се види хубаво значението. Видим. Може да се види по-добре. Закупих си тези два преходника. Те са за вентилите на гумите, защото не са за стандартна помпа, каквато има в колата или компресорчето. Това тези се навиват отгоре и се действа. Както от магазина ми дадоха и ето това червено пластмасово нещо, което служи за поставяне, когато извадите гумата и го щракнете в апарата, случайно да не натиснете спирачките и да приберете наклавките навътре. Ето сега с децата ще тестваме този звяр. Щерката вече от Мирак излезе. Нали, Алекс? И ще се поразхвърлим, ще го направим един кръг, за да видим как се държи. До желязно ли, Саша? Да. Добре. Рамката е XL, перфектна за моя ръст от 194 см. Ето тук е описано. И сега ще видим как се държи този звяр. Колелцето върви доста добре, нали, деца? Да. И вие карате доста добре. Държите 20 км, което е перфектно. Нали, Саша? Нали, Саша? Все още му свиквам на придавките. Сега ще видим как ще скачваме тук по надлеза на коя скорост. Големият диапазон от скорост се казва думата и се изкатерихме доста бързо тук догоре с 12 км в час. Имаше усилие, но не беше толкова голямо. Усеща се новата машина. Ще я тестваме още малко. Но първите впечатления са най-важни, а те са страхотни. И сега го тестваме тук и по черно. Познатия ви шум от стойката на телефона, когато си придрънква. Да си гледам пъти да не се изтърса, да стана за смях на децата. Колелцето просто не усеща как поддържа 22-3-4 км. Като не съм го карал на най-тежката придавка. Доволен съм от покупката. Всичко излезе 540 евро. Не е топ колело, но както сме казвали друг път, ние не сме от най-големите карачи. Ами, така караме любителска и за кеф.
Не изпълняваме, не гоним цели, не правим мисии, а приключения. Къде искаш, Алекс, да отидем? До Динг. Стаси, нали го правим като приключение, тате? Точно така. Тук обаче тревите са много големи. Ще взимате ли пак сандвич? И бананчета? Така. Браво. И ще направим приключение. Заключителни етюди на днешното видео. С новата придобивка. Много е добра. Сигурно има доста по-добри от нея, от него като велосипед, но ми се струва, че за тези пари това е перфектното съотношение цена-качество, не части събирани едното качествено, другото марково, третото кенеф, както се вика, и сглобено едно към гьотери. Това е направено с внимание към самия детайл, не е прибързвано. Много ми харесва, че желата си са скрити вътре в рамката. Не знам колко е добре, колко е зле. Обаче намерих един дефект. То не е дефект, ами трябва да преместя степенката малко по-назад, че с моите големи лопатари я закачам и е малко неудобно самото педалиране. Ами, това за сега. Пожелавам ви много слънчеви дни, най-вече бъдете здрави и една успешна и прекрасна седмица и едно синьо лято. Чао!